Здравейте, сега е 7.20 и е 11. Сега ще отворим календарите и тръгвам за училище, защото малко закъснявам. Отново. Ето го номер 11. Това е молив. Молив за учи, мисля. А ето тук имаме отново такова. Здравейте! Сега е 3 часа и с Яна дойдохме да ядем. Какво ядем? Мамо, съжалявам. Яна каза, аз предложих хепи. Яна каза макдон. Добре. Ами, сега какво да направя? Пие ми се чай. Мирише на църква още. Нека да има църква, не. Не се плашете от това как изглеждам. Току-що снимах едно видео за Инстаграм, защото най-накрая реших, че ще качвам такива видеа, където са по минута две с мейкъп туториал и аз като бюти гуру реших, че ще ви направя такова видео. В момента тук е такава разхвърлия. Окей, но все пак грима стана готин. Исках да направя и сълзички, но накрая реших, че ще направя лунички. Добре, окей. И едната ми мигла... Значи тези мигли бяха изпрани два пъти. И хубаво, че са от естествен косъм, за да седат прави. Обаче тази малко се дига нагоре и ме дразни. Но все пак отдалече изглежда добре. Сега ще си направя малко по-окей прическа и ще снимам още малко. След което ще прибера и отивам на танци. Тръгвам за танци. На нищо не пречам, защото си изтегли. Ма обаче го търках супер много. И да, за да го махна. Хубаво, естествено. Фокусира и 38, което е лошо. So, тръгвам. Сега смятам да гледам филм и да пия чай. Много ясно, аз друго не правя. Днес няма да обработвам влог. Ще кача за днес и за утре едновременно влог. Един влог, т.е. да, нещо такова. И затова днес съм в почивка. Така че лека нощ. Ще се видим след няколко секунди. Здравейте на всички, сега е 11.30 и днес не съм на училище. Лел ми пристигна, също така ще имаме едно семейно събиране. Затова днес няма да ходя на училище, може би и утре, още не знам. И сега тръгвам, малко бързам. Сега ще отворим календарите преди това. Общо взето ще се видим малко. Сега ще отворим двата календара. Ето го единият. Това мисля, че е червил. Сега ще го видим цвета. И долният календар. Бомбонче. Здравейте! Дойдох да си взема нещата и сега отивам на маникюр. Сега е 4 часа. И да, слизам на маникюр. Ще си направим коледен маникюр най-накрая. И така. Здравейте, току-що се прибрах. Вече съм с коледни ногти. И са малко по-къси, най-накрая. Сега смятам да ям. След това мисля да гледам вече някакъв коледен филм, защото много ми се гледа. И така. Също така, днес трябва да обработя едно видео, което направих за грим. Ако не сте видяли снимката ми, новата ми снимка в Инстаграм, вижте я, защото ще става въпрос за този грим. Ще направя мини-видео, което ще кача в Инстаграм.
И така, обзето трябва да го обработя, също така трябва да обработя този влог. Общо взето има много за обработка. И ще се видим малко по-късно. Здравейте! Сега е около 9 часа, 8:30, 9. Идея си нямам. И сега ще си направя чай, защото ми изглежда потрясаващо добре, защото сега се въргалях в легото. Ще си направя чай и смятам да гледам някакъв коледен филм, след което ще обработя това видео. Обожавам чай. Между другото, утре ще започна да си подреждам стаята сутринта, защото отново не съм научила. Чакайте, ще ви сложа ето тук. Утре не съм на училище, така че ще си подредя стаята сутринта. След това ще ходя на кино с моите приятели, защото е петък и знаете, че имаме такава традиция да ходим на кино. Също така и за Джуманджи, затова ще гледаме Джуманджи. И също така ще идем за няколко подаръка, защото вече наближава времето за подаръци и трябва да купим подаръци. Наложително е да купим подаръци вече. Ще се разгоряваме яхта. Реших ето този чай да си направя. Много е хубав. Това много шуми, не знам даже да не се чувам в момента. Здравейте! Сега обработвам този влог и смятам да лягам, защото си изгледах филма, пих чай, даже имам още маничко тук. В красивата ми чашка. Коледната е за миене. И след като обработя влога, ще лягам, защото съм малко изморена. Също така утре отново не съм на училище. Мисля, че ви го казвам за втори път, но просто много се радвам, че няма да ходя на училище, така че окей. И ще се видим утре. Лека нощ!